Здравейте, деца! Казвам се Джесика Стефанова и днес заедно ще се запознаем с новия урок, който се намира на страница 54 във вашите учебници. 24 май е един от най-обичаните празници. Това е денят на българската просвета и култура. Денят на нашите първоучители, свети Кирил и Методий. Преди повече от 1000 години, двамата солунски братя са творили славянската азбука. Дали на народа ни най-силното оръжие – книгата. В години на изпитание тя е пазила българския дух. Затова с почет и благодарност кичим със цветя портретите им. Поради тази причина наричаме 24 май най-българския празник. Художникът Владимир Гиновски е създал паметника на светите братя Кирил и Методий, който се намира пред Народната библиотека в София. Ученици на братята Кирил и Методий са Климен, Наум, Гораст, Сава и Константин Преславски. Сега ще чуем химна на свети Кирил и Методий. Задачата ми към вас е да погледнете илюстрацията в учебника и да ми кажете какво чувствате, докато го слушате. Сега ще разучим и спеем песента «Днес е ден славен». Преди да я чуем, нека си прочетем текста. Oh,
Нека сравним изпълнителския състав на двете песни. Чухме, че химна на Свети, Свети Кирил и Методи се изпълнява само от хор, докато при песента Днес е ден славен съпровожда и оркестър. Нека чуем повторно песента и да маршируваме на нея.